Как те пусна жена ти на маркетингово проучване по нощните клубове? Yes, Слави, yes. Попитах как те пусна жена ти по нощните клубове. From time to time she lets me go, I suppose. Бум! What? Моля? Добре ли си, бе, човек? Ако добре, окей. Това е Ендрю Ричардс. Заповядай. Let's go. Уважаеми зрители, тази вечер сме събрали най-добрите гласове от Западна и от Източна Европа. И ще ви представим един уникален микс на уелска чалга и български поп-фолк. Уелска чалга е съвсем малко по-напред от българската. Например, още от най-древни времена уелските чалга певици по време на огнения празник Белтен се казва, който се празнува на 1 май, прескачат голям огън. Това им е носило късмет. Но по-важното е, че са си намерили начин да си правят безплатна интимна депилация. А сега ще следва едно парче, който със сигурност ще остане в историята на изкуството и на музиката. Представям ви Софи Маринова и Андрю Гарван Ричардс с песента "Бурята в сърцето ми". Ти си бурята в сърцето ми, която преобърна целият ми свят, когато ме прегърна ти и превърна ме в жена, която обич може да ти върне. Софи Маринова, yes. Ти си бурята в сърцето ми, облаци от сняг, дъжд от сълзи си ти дори. Ти си кожата по тялото ми, шакания грях си ти за мен, в безсрамните мечти си. Кой ако не Андрю, влиза ей тука, няма как пак да не тръгне клюка. Айде вече да идваш у нас, за да ти покажа уелския си фраз. Пълни екстри, още дай, нека да ти кажа кой е по-най. 5 минути ела в моя сама и ще видиш, корав съм като камък. Вятъра в косите ми и огъня в очите ми, всичко си ми ти. Ти си бурята в сърцето ми, облаци от сняг, дъжд от сълзи си ти дори. Ти си кожата по тялото ми, шакания грях си ти за мен, в безсрамните мечти си. Мери, колегата да си мери кеката, ще се стопи на жегата. Мога да играя добре женска ръченица и после ще видиш каква съм лисица. Чакай, не разваляйте сърплината, лягай, да разтягне пружината. Кой освен мен може да заслужи? Гаси лампите, продължаваме по план. Тази вече ще ме гледаш на широк екран. Казват Софи, била си известна, на столично парче съм, на мен си ми лесна. Като змайка си толкова секси, чак получавам еди по-нови комплекси. Не бъдиш чамежлива, що ще те правя 5 пъти по-щастлива. Вятъра в косите ми и огъня в очите ми, всичко си ми ти. Ти си бурята в сърцето ми, която преобърна целият ми свят, когато ме прегърна ти. Превърна ме в жена, която обич може да ти върне. Ти си бурята в сърцето ми, облаци
Моите мечти си. Андрио, много ти Уважаеми благодаря. зрители, това беше Софи Маринова! И така, уважаема комисия, Оси Сиромахов. Парчето е заредено с много настроение и със сигурност ще стане нов хит не само в България, но и в Уелс. Сигурен съм в това. Освен това, Андрю е избрал много интересна визия. В този вид, Андрю, приличаш на Пенчо Славейков след бурна нощ с Иван Вазов. Пенчо Славейков, български писател, Иван Вазов, много популярен друг български писател. Живели по едно и също време. Да, по едно и също време, преди около 200 години някъде. По-малко, но както и да е. 200, 300, 100, там някъде. Славя е техен връстник. Така че тази интелектуална визия беше много подходяща за това парче. Аз адмирирам изпълнението на Андрю. Окей. Господин Димитров. Андрю, аз не мога да разбера кога играеш и кога си естествен. Съвсем сериозно го казвам, което е много хубаво в крайна сметка, защото мисля, че с това изпълнение направи нещо, което със сигурност много си мечтал. Да излезеш на една сцена с Софи Маринова. Точно така, да. Това беше видно от всякъде. Мисля, че даде всичко от себе си и танцът ти беше страхотен, визията беше страхотна, която имаше. Аз не мисля, че точно по този начин се играе по нощните клубове, но пък що не е лошо малко и да така някаква мода да почнем да пропагандираме от тук. Зависи колко ръки е, че е спил човек. Така е, господин Станев. И аз като господин Сиромахов останах много впечатлен от визията, която е избрал Андрю, за да представи своя атракцион и своя нощен живот тази вечер. Само че за разлика от господин Сиромахов, аз бях обезпокоен, докато той не хвърли бастуна. В началото той ми приличаше на Денди Пенди. И си казвам, тук ще станем свидетели на някакъв нестандартен нощен живот, който не се среща по нашите земи. Оказа се, че не е така. Той ни демонстрира един нощен живот в най-добрите традиции на българския нощен живот. И само да ви кажа, за ваша информация, да знаете, Пейо Яворов е роден преди 754 години. Добре, пошегувах се, какво толкова? Господин Ночев? Аз мисля, че колегите погрешно интерпретират облеклото на Андрю. Той просто се опита да ни представи как се случват нещата в Уелс. И се опита да направи една симбиоза между уелската, какво беше, чалга и българския поп-фолк. Абе, едва ли в Уелс е така? Вие дали ли сте ходили в Уелс? Не съм ходил в Уелс. Тогава какво се обаждате? Господин Куликов. Не съм свършил. Това беше една истинска буря. Свършил. Не съм. Не. Това беше една истинска буря. Поздравления. Господин Куликов. Тази вечер страшно много ми се иска да съм висок, плешив, без нито един зъб в устата, с 3 перона в крака, да куцам, да крещя, за да мога, като видя такъв шоумен като Ендрю, да го поканя на работа в шоу. За мен ли говориш, бе? Нито съм плешив и си има много зъби в устата, бе. Вашите оценки, бе. 6 Сиромахов, 6 Димитров, 6 Станев, 6 Ночев. Браво. И 6 Куликов. Пълно 6 за Андрю Ричардс. И така това беше.